Това са джипитата от 26-та, а тук джипитата от 12-та. Повече пациенти и повече доволни пациенти. Значи това обслужва всякакви цялата гама клинична лаборатория, нали, от до. Това нещо прави 400 проби на час, а тук е 100 проби на час. Чисто много. Желанието ми е от тук нататък да режете много ленти, защото определено ще ме извините, че ще наричам поликлиника, но на хората им е по-познато. Поликлиниката има нужда от още обновяване, от още нова апаратура. Поздравявам доктор Василев. Не се съмнявам в това, че той заедно с целия екип ще продължите да работите за подобряване на условията. Темата здравеопазване безспорно е най-важна за всеки един човек и е на първо място, особено когато си загуби здравето. В останалото време така ни обръщаме много внимание. Столичното здравеопазване, имам предвид здравеопазването, което е под управлението на Столичната община, извървя нелек път през последните години от ликвидацията на медицинския холдинг, през подреждане на цялата собственост. Безспорно по-големите успехи, които отчитаме днес и резултат, по-добрите резултати се отнасят до общинските болници. Това, което предвиждаме за следващите години, това е вече подобряване на базата и условията в ДКЦ-тата, като си даваме ясна сметка, че ДКЦ-то е търговско дружество. Вярно, ние не очакваме от това дружество нито печалба, нито дивиденд. Това го казвам категорично. Общината има намерение да инвестира в основни ремонти в следващите години. Виждаме, че има нужда, дори и това ДКЦ, което така едно от приличните. Не знам, може би ще повторя колегите, но искам наистина да изкажа своята благодарност към доктор Василев, защото откакто е управител на ДКЦ-то, работим в изключително добър синхрон, така да го нарека, и просто се разбираме от половин дума, което е много важно, защото и времето и на всички ни е много ценно и наистина му благодаря тук пред всички, не само пред вас. Дай Боже да има с какво да се хвалим и за бъдеще. Искам да ви пожелая успех, много здраве и много сили. Благодаря ви много.